Добър вечер, скъпи приятели! Искам да видя дали всичко е наред с видеото. Да, всичко е наред очевидно. Приятели, тази вечер продължаваме разговора ни контракоментара за причината или по-скоро причините за трагичната катастрофа с автобуса на входа на град Своге тази събота. Инцидент, който отне 17 човешки живота. Днес мой събеседник, мой гост. Искам само да спра звука. Така, на телефона. Днес мой събеседник е председателя на управителния съвет на браншовата асоциация по пътна безопасност, господин Николай Иванов. Разговор ми с него е кратък, 20-ти минутен. Ще го пусна на запис. И започвам този контракоментар с оговорката, че не знаех към момента, в който разговарях с него, не знаех за това, че Николай Иванов е конкретният производител на мантинелите, на тези пътни ограничителни съоръжения, които са поставени край град Своге или които първоначално са били поставени край град Своге. Ако знаех това, просто нямаше как да разбера, нямах и достатъчно време, признавам, разговорът ми щеше да бъде допълнен с по-конкретни въпроси, конкретно, директно за реализацията и за изпълнението на тези съоръжения там. Мантинелите край град Своге, които са една от непосредствените причини за трагичен инцидент, отнел, както вече казах, 17 човешки живота. Приятели, искам да ви помоля да споделяте това видео, защото в момента преминавам от личния си профил към тази специална фен страница, ще я наречем, от която смятам да продължа да излъчвам занапред контракоментарите, да публикувам контракоментарите всяка вечер или когато има конкретен повод за тази цел. Още нещо казвам, тази вечер ще разговарям с председателя на ще излъча запис по-скоро от разговора ми с председателя на управителния съвет, дано да не греша в представянето, на браншовата асоциация по безопасност, път на безопасност. Господин Николай Иванов. Между другото, той дойде специално до София, не само за да се види с мен, но и една от конкретните причини, оговорката ни беше такава, беше това, но разбирам, че така видях в новините по Нова днес, че той е говорил и пред Нова, откъдето всъщност научих за това, че той е един от производителите. В България има няколко, той коментира и този въпрос. Също така, скъпи приятели, за мен е важно и това, че този разговор, както и вчера, разговора ми с Мирослав Иванов от сайта Transmedia, вчера говорихме с Миро за финансовите потоци, свързани с обществените поръчки в сферата на пътната инфраструктура, пътното строителство. Днес ще говорим за друг един аспект, а именно мантинелите или тези пътни ограничителни системи. Но освен тях, разбира се, същността на проблема лично за мен се крие в други неща, които са важни, не по-малко важни, но в случая много по-определящи според мен, а именно качеството на положената пътна настилка, проектанта, който е проектирал конкретно този участък с дадените параметри, не само мантинелата, не само ограничителната система, която е положена, геометрията на пътя, наклоните, виражите или както и да се нарича там, денивелацията, както на самия път по хоризонталата, така и по продължението му, отводнителните системи, факта, че там има бордюр, който е на
около метър или нещо от рода от самата мантинела, ще разберете от разговора, че то е една от вероятните причини за това, че мантинелата не е спряла автобуса и така нататък. Така че, скъпи приятели, още веднъж ще ви помоля, споделяйте това видео, за да може повече хора да чуят този разказ, който за мен е интересен и информативен. За да знаем причините, довели до този трагичен инцидент, според мен е добре да знаем пълната информация, засягаща абсолютно всички аспекти от този инцидент. Както казах, ограничителни системи или мантинелите са една част от проблема. Пътната настилка е втората част. Самата геометрия на пътя, проектантската работа е третата част от проблема. Шофьора, разбира се, е съществен елемент. Фирмите, транспортните, колани, дали носят, дали имат пътниците в автобусите. Законодателната рамка, кой стопанисва пътните пътищата, съоръженията край пътищата, каквото е мантинелата и така нататък. Това са все важни въпроси, скъпи приятели. Както вече казах, гледайте разговора ми с Николай Иванов, който е представител на Браншовата асоциация по пътна безопасност. Приятно гледане! Скъпи приятели, намирам се в градинката зад Природонаучния музей и ще разговарям с Николай Иванов. Николай Иванов, благодаря. Иван Николаев, ще я кажа. Николай Иванов, който е председател на управителния съвет, сега тук е важно да не сбъркам името, на Браншовата асоциация по пътна безопасност. Точно така. Това е името, не така. Провокиран съм да говоря с него в контекста на трагичното събитие, катастрофата от тази събота около Своге, Искърското дефиле, при която загинаха близо 17 души. А защо се спрях на него? Първо, в качеството му на член на управителния съвет на тази браншова асоциация на фирмите, работещи в пътната безопасност, пътната сигурност. И второ, защото попаднах на негова презентация в интернет, свързана именно с тестовете, изпитанията и стандартите, свързани с тези. Иначе тяхното име е ограничители, пътни ограничители, не така беше пътно. Пътно-ограничителна система. Пътно-ограничителни системи или казвам накратко това, за което всички говорим в България, мантинелите. Господин Иванов, въпросът ми към вас е пределно кратък и ясен. Разкажете малко повече за този стандарт EN1317, който, доколкото разбирам, е стандарт на Европейския съюз, т.е. всички пътища в Европейския съюз би трябвало тези ограничители пътни, които на практика са, как да кажа, изключително важни за индивидуалната сигурност на всеки един от нас, трябва да бъдат съобразени тези мантинели именно с този стандарт. Правилно ли разбирам? Да, точно така е. Тук първо да изкажа моите съболезнования към близките на загиналите и дано ранените да се оправят и да се върнат към нормалния си ритъм на живот. Скоро и бързо, да. Ужасна трагедия, огромна трагедия. Така е, пътно-ограничителните системи са много важна част от пасивната безопасност на пътя. Ние хората сме много различни по възраст, по пол, по религия, по образование, по каквото още се сетите. И сме предразположени да допускаме грешки, шофирайки. Не сме най-добрите водачи, допускаме грешки, разсейваме се. И тук е мястото на пътно-ограничителната система да ни помогне в този труден момент. Важна част от безопасността на инфраструктурата, да не кажа най-важната, според мен. Може една идея малко по-висока. Е хармонизиран стандарт, в България също, там в България се казва BDC-EN1317. Това е стандарта, който определя класовете на задържане на ограничителните системи и те биват няколко вида. Има по-нисък клас, така наречения, N2, който задържа автомобил с маса до 1500 кг, скорост 110 км в час и ъгъл до 15 градуса. На следващото ниво е ниво H2, което задържа 13-тонен автобус.
Имаме следващото ниво H3, което задържа 16 тонни камиони. Най-високия клас ограничителни системи H4, които задържат 38 тонен тир. Стандартът определя начините на тестване на тези системи, а те са именно чрез така наречените краш-тестове, удар-тестове. Системата се построява в лицензирана и аудитирана лаборатория. Има няколко в Европа. Едната е в Милано, другата е близо до Рим, близо до Мюнстер в Германия, Лион, Франция. Затова се сещам в момента. Това са четвърте лаборатории, на които и българските компании извършват краш-тестове. Следващия важен документ, който трябва да се спазва, това е декларацията за експлоатационни показатели на всяко едно изделие, така наречената CE маркировка. Тоест, производителя декларира с тази CE маркировка, че всяко изделие, произведено и монтирано на пътя, отговаря на това, което е тествано в лабораторията. Респективно, нотифициращия орган, който издава CE маркировката, следи и прави годишно одити на това предприятие, на тази фирма, дали всичко това се спазва. Добре, тогава нека да задам въпроса, да разширя малко и да го вкараме в конкретиката на събитието, трагичното. Предполагам, сте запознат с процедурите по определяне на заданията за обществени поръчки. Разписват ли се, не обичам тази дума, но тя е придобила гражданственост, записват ли се в тези изисквания, условия, проекта, точно тези стандартни изисквания? Да. Да, записват се. България като член на Европейския съюз вече от 2007 година, над 10 години, спазва всички тези хармонизирани стандарти и във всички проекти, които в момента се извършва текущ ремонт и поддържане, рехабилитация, планов ремонт или ново строителство на магистрални участъци и пътища, се изисква да имат маркировка и да отговарят на БДС стандарт 13-17. Тоест, този път, понеже все още е извън града, доколкото знам, това се е случило буквално на входа, нали, на та има една водна електроцентрала, мисля, че беше, забравих името, на входа на Своге. Това е в извънградска среда, доколкото аз съм запознат с мястото. Допускам, че в заданието е било упоменато, предполагам и вие сте съгласен с това, именно, или проекта, както и да се казва, не проекта, а заданието най-вероятно, е било упоменато именно това най-високо изискване или поне достатъчно високо, именно за да бъде предотвратено такова пътно-транспортно происшествие, при което автобус просто минава през мантинелата и пада в дерето. Значи тук е ролята на проектанта, който проектира и проекта се одобрява от възложителя, в случая това е агенция Пътна инфраструктура. Кой клас ограничителна система за кой случай ще избере? Проектантът от своя страна работи по нормите за проектиране. В нормите за проектиране е записано на кои места трябва да има ограничителни системи и какви са опасности, които бива да бъдат предпазени от ограничителна система. Проектантът изхожда и от среднодневния трафик на трасето и преобладаващото тежкотоварно или лекотоварно движение за избора на системата. Колкото е по-тежка една система и колкото система, която задържа H4 38-тонен камион. Какво е това H4? H4 е наименованието на системата, която задържа 38-тонен камион. Мантинелата, така да кажем. Тази мантинела, респективно, за да постигне задържане на камион, е доста по-тежка от там. Удара на лекия автомобил в нея. Значи целта не е само да задържим автомобила на пътя, а за да може вътре пътниците, тази система трябва да отнеме кинетичната енергия и пътниците вътре да нямат сериозни наранявания. Да. Например, при краш-тестовете се слагат датчици в манекен и се следи силата на ускорението на главата при удар. Това се следи и оттам проектанта предписва каква точно система е необходима. Пак подчертавам, според преобладаващия трафик. Тоест, правилно ли разбирам, че при възлагането и приемането на поръчката от възложителя и от изпълнителя, тези тестове би трябвало да са били направени, именно съобразявайки се с трафика, с спецификата на пътното платно и да бъдат отчетени всички рискове, включително и това, за което вие говорите, риска спрямо пътника, с манекен, в лабораторни условия и така нататък. Системата, която е предписана, е изпълнена на обекта към неговото приемане. Това е N2W5, което за специалистите говори много, но на не специалистите. Това е система, която задържа автомобил 1500 кг
със 110 км в час и 15 градусов ъгъл. Но тук говорим за 13 тона на автобус със скорост 100 по 60 км, доколкото разбирам от мен. И с много голям или 70. Ъгъл. И с много по-ниска е била скоростта. По-ниска. Преди завоя има ограничение 40 км в час. Да, излезе информация, че той се движил с около 13 км около на вишина. 53 се движил, според мен 53 в сухо време е една скорост, 53 в мокро и то в пороен дъжд, какъвто показват и очевидци, чистачките едва се могли да изчистват. Т.е. имало много, много вода. Може би шофьора е трябвало да се съобрази с това. Всички ние, например, аз пътувам по магистрала Тракия много често, между София и Пловдив и скоростта е разрешена 140. Добре, имам завален силен дъжд, карам 90, 80, 60 дори, нали не си усещам автомобила, значи отварям скоростта. Системата... След това той не успява да вземе добре завоя и влиза в насрещната лента, където удря няколко автомобила, но всичко това е и моята информация от медиите. Логично е да оставим следствените органи да кажат. Да, аз между другото държа да поясня това, че подхождам към разговора и с вас. Разбирате, че говоря с професионалист, не да търся вина, а по-скоро това, което ме интересува е да обсъдим хипотезите какво е довело до тази трагедия и дали всичко, което е трябвало да бъде направено, е било направено. И в този смисъл следващия ми въпрос е, разбрах в предварителния разговор, че вие също произвеждате такива ограничителни системи. Първо и второ, в България имаме ли богат избор на български производители? В конкретния случай, знаете ли, говорим за български производител? И дали се провеждат някакви тестове именно в тази издържливост? Знаем, ще ви отговоря. В България имаме трима производители. Системата, която е монтирана, ви казах каква е. Да, тя е с C-маркировка и с краш тестове. И има следната грешка обаче в системата. След издаване на обекта SAT-16, материалата няколко пъти е била удрена. Тоест там са се случвали някакви катастрофи. Да, счетох, че има 5 предписания на АПИ към изпълнителите. Тоест, всъщност това е работа на мантрината, тя да бъде удрена, да спаси някой. И има това и случай. Няколкократно там са се спасявали човешки животи, благодарение на ограничителната система. Грешката е намирам в това, че пътя е републиканска пътна мрежа, обаче преминавайки през урбанизирана територия, т.е. населеното място, в случая е град Своге, то е вътре в град Своге. Общината поръчва нейния ремонт. След катастрофа. Да. Като ремонта не е извършен по най-подходящия начин. Тоест имате преди тези евентуални увреждания, които са били по мантинелата, не са ремонтирани в последствие? Не са ремонтирани правилно. Или правилно, да. Стана дума за някакви болтове, които са нестандартни, да, и така нататък. Не са ремонтирани правилно, а тя системата като цяло се проектира и е много важен всеки един неен компонент. Както хоризонталния елемент мантинелата, така и вертикалния стълбчето, да, неговото набиване в почвата, така и болтовите връзки. По-скоро в краш тестовете, тук специалист да ви обясня, че ние винаги търсим скъсване на вертикалния от хоризонталния елемент, т.е. контролирано скъсване на централния болт, който е много важен. Така че се получи този ефект на корема, нали? Точно така. Еластичността, която да обере тази кинетична енергия и да помогне на пътниците да оживят, не само когато да стане на пътя, да не е много твърда ограда. Да. Това е грешката. Сега от асоциацията дори имаме едно предложение в тази посока. Нали, ние да оставим, както казахме, следствени органи да търсят вината на МПС-то, вината на инфраструктурата, вината на водача. Нали, това ще стане ясно скоро. Лично главният прокурор се ангажира с случая, така че по-скоро ми се иска да извадим някакви изводи от грешките, които са допуснати, за да не стигнем до нов автобус. И какви са те според вас? Тук един от изводите би могъл. Когато републиканска пътна мрежа преминава през урбанизирана територия, какви пътища имаме много, които минават през Бургас, през Пловдив, през по-малки населени места, отговорността на пътната агенция, агенция пътна инфраструктура, е да поддържа асфалтовата настилка, т.е. всичко, което е в габарите на пътя, това е асфалтова настилка, кръпки и маркировка, а принадлежности, които са извън пътя, това са тротуари, зелени площи, канавки. И тук трябва да се включат ограничителни системи и пътните знаци дори, е отговорност на общините. Общините обаче
Имаме 260... Това е ваше предложение браншово, така да стане и не, то не е така да в момента. Се промени. Така е в момента. Ага. Така е в момента. Не знаем, че в общините не може да има толкова голям експертен потенциал да разбират от всичко, защото да. На места пък дори и с финансирането някои общини не са добре. Така че нашето предложение е това нещо да стане отговорност на АПИ. Добре, но все пак ще се върна обратно към самия трагичен инцидент. Не мога да, все още не мога да си обясня от думите ви, кое е наложило на това място, въпреки че Искърското дефиле, нали, е известна така пътна дестинация в България, нека го наречем, да не се предвиди ограничител, мантинела, която да издържа повече от 1500 кг моторно превозно средство. Аз тук мога да гадая. Мога да гадая, защото... да, разбира се. Да, мога да гадая, защото проектантът е този, който знае защо точно обосновано го е направил. Той е разполагал с данни, които аз нямам в момента. Например, какъв е единоношният трафик, какви са преобладаващите МПС-та, надлъжен, напръчен наклон на пътя и така нататък. Но... не можем на всички пътища в България да сложим най-тежките класфермата. Нали? Първо, това е много скъпо, колкото е по-тежко, по-скъпо, логично е. И второ, още веднъж ще ви кажа, че в по-тежката ограда тя ще задържи камиона, но е по-опасна за пътниците, които са в леките автомобили. Защото е по-твърда. Тоест, вашата... И сега логиката на проектанта предполагаме някъде там. Но предполагам. Да се направи по-мека мантинела, за да се гарантира сигурността на пътниците в леките автомобили, което пък е за сметка на сигурността на по-голямо. Ми, добре, да речем, че разбирам тази логика, въпреки че трудно мога да я приема, тъй като при една катастрофа като тази загиват 17 души и това все пак не е. Добре, еми да вървим към приключване, за да ви оставя и вие да си вършите работа. Дошъл със специално Пловдив днес до София, за което ви благодаря, разбира се. Може би последен един-два бързи въпроса отново по тази тематика. Вие споменахте нещо, че в България се произвеждат такива ограничители пътни. Тоест по-скоро как беше тази сложна думичка? Пътни ограничителни системи, точно така, мантинели, се произвеждат от три производителя. Вие правилно разбрах, че вие представлявате един от тези. Точно така е. Един производител е в град Пловдив, другия е в Перник, третия е в Стралчета. Не споделя имена на фирми. Да, не е ваша работа, споделяте. Вие говорите за себе си. Познавам... Вие правите такива краш тестове. Да, категорично. И ние имаме доста голям пазарен дял на износа. Нали, България все пак, говоря вече като производител, като човек с завод, за производство на такива неща е малък пазар. И ние продаваме успешно в, както в Македония, Румъния, Сърбия, Гърция, близките държави. От Кипър продаваме много сериозно, в Италия, в Германия. Като елементите, които продаваме и системите, които продаваме в Европа, са еднакво с тези в България. И наистина, може би последният ми въпрос, на основата на тези краш тестове, какви са параметрите за сигурност, нека го кажем така, може да го кажете и с конкретните наименования технически, за една система ограничителна, пътно ограничителна система. Ако говорим за автобус като този, който е 13 тонен, мисля, че беше, при каква скорост, какво трябва да се случи, най-грубо казано да опишете? Да, краш тестовете за автобус са така наречената система H2. Тук отварям една скоба да кажа, че в България използваме и всичките ни магистрални участъци в средна разделителна ивица са H2. Всички новостроящи се, рехабилитиращи се, скоро завърши ремонт на магистрала Тракия между 133 и 156, ако не се лъжи, цяло с H2 система. Параметрите са 13-тонен автомобил, 288 кг беше силата на удара. Километри в час, това на какво се равнява? Километри в час, 70 км в час и ъгъл на удара 15 градуса. 15. А какви са, ако имате информация, разбира се, какво се е случило там, край Слоги? Ъгъл, скорост, разбрахме около 50 някакви километра. С доста по-голям ъгъл на удара, може би. Той първо се удря в коли в насрещно движение, после може би там една подпорна стена и тръгва. Знам ли, къде е наистина, но... Но той е скъсал мантинелата. Питам, защото не знам. Пред мантинелата имаме един бордюр на място и може би бордюра... Отскочил? Да, отскача и поред мен удар е бил малко върху мантинелата.
т.е. той натиска отгоре надолу. А и е прегазва на практика. По-скоро. Ами добре, за мен беше съдържателен този разговор. Благодаря ви, както казах, че отделихте внимание и време, по-скоро не внимание, и все пак и не единствено за това, но идвате специално от Пловдив до София. Пожелавам ви успех и дано професионално да направим, вие да направите, не ние, всичко възможно, такива инциденти да бъдат сведени до минимум, буквално. Благодаря ви. Благодаря ви, благодаря. Безопасността е кауза на моят път. Чухте разговора ми с Николай Иванов, който е от браншовата асоциация по пътна безопасност. Пак казвам, проведох този разговор преди да изгледам репортажа по нова на Богомил Грозев, от който стана ясно, че въпросния Николай Иванов е един от конкретния производител, който е произвел първоначалните мантинели. Също така, за мен е важно информация, която вече така може да бъде проследена и видяна, а именно, че са извършвани, нека го кажем така, не неправомерни, но некачествени, неадекватни и неправилни ремонтни действия. Дори, доколкото разбирам, има голяма вероятност първоначалната мантинела, произведена от въпросния производител, да е подменена, тъй като тя е била неколкократно спирала, удрила, нали, удрена е била от автомобили, които са блъскали в нея и така нататък. Освен това, вече стана ясно, и това е публична информация, че става дума за некачествено направен ремонт, нестандартни болтове и така нататък. Това, което е необходимо, за да издържи тази мантинела и да има точно това действие, каквото е предвидено според краш-тестовете, за които говори включително и Николай Иванов. Вчера ви пусках един такъв краш-тест на една испанска индустрия с Дуеро, мисля, че се казваше корпорация или компания. Днес аз получих от господин Иванов записите от техните краш-тестове и на страницата на контракоментара ще публикувам тези кратки видеа. Те са хубави. Хубави в смисъл, че се вижда, че когато нещо е направено качествено, то върши тази работа, за която е предвидено да свърши. Но отново, това, което искам да кажа е, че пак стъпвайки върху публично достъпна информация във връзка с този проблем, нека го кажем, аз бих го определил така. Според мен, основната причина, и за това си говорихме вчера с Миро Иванов, е, че властта, която е създадена от корупцията, създадена е за да обслужва корупцията в България, клиентелизма в България, убива. И тя убива точно заради това, че създава една порочна зависимост между фирми, икономическа зависимост между фирми и политически елит, която се изразява в това, че фирмите стават основни спонсори по време на избори. Естествено, в замяна те печелят обществени поръчки. Естествено, те се опитват, печелейки тези обществени поръчки, да изхарчат колкото може по-малко пари, за колкото може повече работа, т.е. да свършат работата калпаво. Ще ви дам един пример, без да казвам, че конкретно Trace са си свършили работата калпаво. Затова трябва да има разследване, трябва да се направят качествени, стандартни проверки и така нататък, каквито прочее вече текът. И доколкото разбирам, имаме достатъчно информация вече и основания да се съмняваме, че асфалта, който е бил положен, начинът, по който е бил проектиран пътя, върху който е положен този асфалт, са некачествено направени. Имало е проблеми с отводняването, имало е проблеми с самия асфалт, който е с високо съдържание на варовик и така нататък. Самата геометрия на пътя, отново казвам, вероятно този термин не е най-подходящия, но това са наклоните на самия път, на страни, по посока, нали, по продължение на самия път и така нататък, не са били направени достатъчно добре. Изчисленията не са били направени достатъчно добре. Аз не приемам аргумента, че тези пътни ограничителни съоръжения или мантинелите са били сметнати подходящо и правилно. Защо? Всеки един от вас, мои приятели, който отиде на автогара Север, може да хване автобус за Своге. Очевидно, по този път се движат и пътнически автобуси. Тези пътнически автобуси са много повече, 10 пъти повече от тон и половина автомобил. Тоест,
не да опашим цяла България, както казва господин Иванов, с скъпи тежки мантинели, а такива мантинели да има поне на инфарктните точки. Очевидно, на място, където има дере, само на няколко метра, 2 или 3 метра от пътя, очевидно там опасността е голяма, рисковия фактор е голям. И извинението, че проектанта е сметнал, че по този път ще се движат предимно леки коли, понякога автобус и още по-рядко тежък тир 37 или там 38 тонен, са неадекватни. Кое обаче предполага да се правят неадекватни изчисления проектантски? Корупцията. Да се изхарчат по-малко пари за повече работа. Тоест да се реализират по-големи печалби. Вчера с Миро говорихме за това, че холдинга е отчел за някакъв период отчетен 3 месеца, година, без значение, 263% увеличение на печалбата, ръст на печалбата. Ето, приятели, виждате един участък, който 23 милиона, тук съм си записал данни от медиите, 23 милиона струва този участък. Но реално са похарчени 2 или 3 милиона по данни в медиите. 2 милиона по данни в медиите. Какво е станало с останалата част от парите, при условие, че мантинелите, тези пътни ограничителни съоръжения, не са подходящите. Проектантът е сметнал такива, защото е преценил, че минават малко леки автомобили, минават много рядко автобуси и още по-рядко тирове. И че точно на това място, вероятно, няма да се случи инцидент, който да отнеме 17 човешки живота. Остатъка, сметнете го сами, това е 1000% или колко процента? От 2 милиона на 23 милиона, 11 пъти. 11 пъти цената е потънала в нечии джобове. В резултат имаме 17 човешки жертви. Ето това, приятели, аз не мога да приема и не смятам, че е нормално и че е адекватно. И дори бих казал, че за мен това нещо е символ на корупция. По тази причина смятам, че този разговор беше важен, защото той представлява едната гледна точка. Гледна точка на производителя на мантинели в България. Такива има три. Този производител е лицензиран. Той самия го каза. Такъв лиценз струва 250 000 евро, ако не греша. За да ти тестват мантинелите, трябва да платиш 250 000 евро. Тоест, най-вероятно тези пари ти си ги предвидил в печалбата. Очевидно бизнесът е успешен, не го казвам с лошо или с завист. Кое предполага този лицензиран производител? Предполагам, че е било в рамките на закона, неговите договорни отношения с подизпълнителя, който работи под шапката на Трейс, са били напълно легитимни. Кое предполага проектанта да направи сметки, според които да се сложи там мантинела, която да спира автомобили до 1500 кг? Но да не може да спре автобус, в който пътуват и загиват, намират смъртта си 17 души и още много са тежко ранени. Кое предполага пътя, асфалта, да е по-тънък, да е с по-лошо сцепление, да е с високо съдържание на варовик или там съставки, които го правят по-малко, с по-лошо сцепление, така че при дъжд той да държи по-малко. Кое предполага геометрията на пътя да е изчислена калпаво? Кое предполага ремонтните дейности да са извършвани калпаво? Кое предполага мантинелата, ако наистина е факт това, че е подменена с некачествена, това да стане безнаказано? Кое предполага болтовете, които държат тази мантинела, така че, както говори господин Иванов, при един инцидент вертикалните от хоризонталните съоръжения да се отделят, за да се получи този ефект на, видяхте го и вчера, ще публикувам по-късно днес видеята от краш теста и на фирмата на господин Иванов, да се получи като корем, така да обере плавно ударната вълна, кинетичната енергия, за която той говори, и в крайна сметка превозното средство да се върне обратно на пътя, а не да прескочи мантинелата и да падне в дерето. Кое предполага да има там изобщо тротуар на входа на Своге? Кое предполага този тротуар да е пред мантинелата? Кое предполага този тротуар да е по-висок, това препятствие да е по-високо, така че превозното средство да отскочи от него и да прегази, да прелети над мантинелата и да падне в дерето? Ето тези въпроси, скъпи приятели, създават, както казва нашия любим министър на Европредседателството Лиляна Павлова, която беше доскоро министър на регионалното развитие,
И тук ще припомня разговор от вчера. Три правителства на Бойко Борисов са пряко ангажирани с точно този участък. Първо, второ и трето правителство. Лиляна Павлова беше регионален министър. Кое предполага... Вече си изгубих мисълта, но кое предполага всичкото това нещо да се случва така, че в крайна сметка резултата да бъде автобус прелетял над мантинелата и паднал в дерето, което коства 17 човешки живота. Скъпи приятели, това нещо, да, сетих се, мисълта ми беше, това нещо създава усещането за корупция. Мисля, че тази реплика беше именно на министър Лиляна Павлова, която беше и министър на регионалното развитие, по чиято шапка е Агенция пътна инфраструктура, отговорна за пътищата, отговорна за тези инциденти. Усещане за корупция. Усещането за корупция се подхранва от факта, както вече казах, че от публична информация 23 милиона реална стойност, не е реална проектна стойност, да го кажем, реално похарчените са 2 милиона, 11 пъти по-малко, 11 пъти и половина по-малко. Приятели, това беше днешния контракоментар. Темата не я закривам, продължавам. Ще се опитам да намеря хора, с които да говоря за качеството на пътната настилка, за проектантската работа, за спецификата на точно този участък от пътя, така че да стане ясно за всички комплексни причини, довели до този трагичен инцидент. Защото смятам, че ще бъде недопустимо, ако и този път вината се свали на гърба единствено на шофьора, който, цитирам един статус от вчера в Фейсбук, се оказа костелив орех и не мре. Тоест не можем просто е така да му стоварим цялата отговорност на неговия гръб. Разбирам, че той е пуснат от болницата днес и веднага е бил арестуван. А вината далеч не е само и единствено негова, ако приемем за вярно твърдението, че е карал с 13 км над ограничението, т.е. вместо 40, 53 км. Приятели, това беше контракоментара тази вечер. Споделите това видео, ще ви бъда благодарен. Ще се видим утре. Темата ще бъде много по-приятна. Ще си говорим за фолклор с един изключително интересен събеседник, доктор Иглика Мишкова. Това беше всичко. Не се разделяме. Благодаря ви. Лека вечер.